Отново двойни стандарти в Народното събрание. Цяла седмица партия Величие искаше да покаже хора, които искат да се самоубиват заради модела Борисов и Пеевски, да разкажат за своите истории от трибуната на Народното събрание. Какво виждаме обаче? Меч отново днес прави цирк и вкарва някакви хора, които клеветят по организацията, по Ивелин Михайлов. Как ще го коментирате всичко това? Да, бяха допуснати хора, клеветници, които пред много медии да уронват авторитета на един човек, на една партия, на една парламентарна група. И в същото време пострадалите реално с техните средства, 7 милиарда хора, построили къщи за гости, с изгубени документи от Министерството на земеделието, с 8 дела, които се проточват от години, не могат да си изразят волята и да поискат някакво мнение от страна на управляващите, по какъв начин те ще им съдействат, така че да има справедливост в тази държава. Реален контрол трябва. Пресцентъра на Народното събрание очевидно пробит от партия Мафия, координираната атака продължава.